Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и изглежда нищо не ми е като хората. Напоследък от всякъде чувам няма хора. Няма хора за тази работа, няма хора за оная работа, няма хора за нищо. Това ме накара да се замисля и си спомнях, че като малък много вярвах в хората. Вярвах в майка ми, в баща ми, в чичковците и леличките, които идваха у нас и се закачаха с мен. Вярвах, че са искрени, че ме обичат, че и аз ги обичам. До момента, в който не заварях как баща ми бие майка ми като животно. Той се обърна към мен и ми каза: не казвай на никого, защото какво ще си кажат хората. Тогава за първи път се почувствах, че не знам кои са хората. Майка ми подсказа, когато ми плесна един шамар и ми каза: абе, научи го това стихотворение като хората. Трябваше да науча, аз съм българче. И тогава разбрах, че всъщност българите са хората. А най-вероятно нашето семейство не е като хората. Защото майка ми я биха като животно, аз не можах да науча, аз съм българче, значи не съм като хората. И баща ми не беше като хората, защото не беше написал едни числа за тотото като хората. По-нататък, за първи път баща ми даде много ясна и точна посока къде да търся хората. Той ми каза: виж на запад, хората построиха градове, а ние тук нищо не можем да направим като хората. Тогава реших да отида и търся хората на запад. Излязах от блока, целунах дядо си, който втренчено гледаше една стена, и тръгнах право на запад. Вървях през планини, полета, реки и стигнах до един огромен, красив, каменен град. И си казах: ето този град е направен като хората, най-вероятно тук ще намеря хора. Но през нощта се събудих от викове, погледнах през прозореца и видях един човек, който се влачи по улиците и крещи: хора, помогнете! Хора, помогнете! В първи момент се зарадвах, защото изглеждаше, че не само аз търся хората. Но когато видях, че за 2-3 часа никой не помогна на този човек, разбрах, че няма да намеря хората в този град. И реших да ги търся още по-на-запад. Вървях през планини, полета, през снежни върхове, прекосих океана и стигнах до един огромен, красив, стъклен град. И си казах: този град е на хората. И започнах да питам: хората. И един човек ме заведе пред една сграда, на която имаше надпис «Хора». Влязах вътре, за съжаление трябваше да си платя, за да видя хората. Обаче вътре не видях хора, а видях човекоподобни, които се ядяха един друг, късаха си меса и издаваха странни звуци. И си казах: не, и в този град няма да намеря хората. Тръгнах още по-на-запад. Вървях през планини, полета, мочурища, прекосих океан, минавах през дървени градове, където пак не намерих хората, и накрая стигнах до един огромен панелен град и там се ударих в дядо ми, който гледаше една стена втренчено. Обърна се към мен и ми каза: тази стена е гледам от 20 години. Знаеш ли какво? Тази стена не е направена като хората. И тогава разбрах, че всъщност хората не са хора, а стени, които са направени като хората. Което много ме обърка. Още повече се обърка, когато всички започнаха да ми казват, че косата ми не е като хората, че зъбите не са ми като хората, че колата ми не е като хората, че апартамента ми не е като хората, че града, в който живея, не е като хората, че хората, които живеят в града, който не е като хората, не са като хората, че изобщо тук не е като хората. Тогава реших да не търся хората,
да не обръщам внимание на хората, да не си дружа с хората. Реших да дружа и да обръщам внимание единствено и само на себе си. Започнах да правя пари. И така 10 години. До вчера, когато Девра ми дойде и каза: гледай какво нещо. На теб всичко ти е като хората. И зъбите са ти като хората, и косата ти е като хората, и колата, която си купи е като хората, и апартамента, който обзаведе е като хората, и вилата, която построи като хората. Всичко ти е като хората. Това съвсем обърка. Прибрах се вкъщи, запалих си цигарка, поплаках и се напих като хората. И тогава в съзнанието ми излезе нещо чисто и детско. Единственото нещо, което знаем като хората. Стихотворението "Аз съм българче". Аз съм българче, той първа радост е за мене. Май съм позабравен. Май и това не го знам като хората. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen.